Здравейте, приятели, намираме се на от поредните големи красоти. Вече започнах да се повтарям в Джанзядие или в планината Аватар. Ето, правя една голяма стъпка. Представете си тази невероятна красота. Представете си всичко това пред вас. А ако си представите колко е голяма височината, не знаете колко е високо, внимателно, затете дъх и погледнете надолу. Да, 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 да. Това е истина. Това е абсолютната истина. Колкото и невероятно да ви звучи. Ще погледна още нататък, защото това е невъобразимо красиво. Малкият Мин Джуй, който е сина на Май Хуей, живее от 2 години в парка Джанзадзие. Те са представителни маймунки и посрещат гостите с добро желание. Тъй като трябва винаги да бъдат чисти от паразити, всеки ден те се чистят. Ето е Мин Джуе, която е малко притеснена и сега ми обърна гръб. Няма значение. Ще да си чистиш бълхите на този невероятен пейзаж. Това трябва да е истинско удоволствие.